На вас харесват ли ви тия руски паметници? Те са ни освободили, да. Това е лъжа. Кой ви каза? Добре, вие продължаваме промяната. Аз съм пловдивски гражданин. Това знаете ли, че е цар Симеоновата градина? Вие от продължаваме промяната ли си това ви питам? Симпатизант, активист? Да, харесвам ги, да. Активист на продължаваме промяната? Не искам диктатура в България да има. Добре, господин Иванов, вие не сте ли на същото мнение тогава? Днес не е празник. Какъв празник е това? Измислен празник. Господине, аз много добре знам българската история. А вие знаете ли кой е хан Аспарух? Аз знам, но в момента аз ви задавам въпрос. Да, аз искам да имам паметници на хан Аспарух. И аз искам да имам. Защо нямаме? Вие сте от продължаваме промяната, бяхте управляващи. Защо не направихте? Украинците са не спасили. Точно така. Кажи ми един велик руски генерал. Един велик руски генерал има ли? Вас украинците са не спасили. Точно така. Турско-родство украинците са не спасили. Те се бият за нас. Руснаците не са помогнали. Руснаците нямат един велик руски генерал. Господине, запишете го. Украина не освободи от турско-родство, така ли? И Финландия. Украина и Финландия не спасиха от турско-родство. Точно така.